Здравейте и добре дошли в епизод 3 на XCOM Enemy Unknown. Продължаваме от там, където спряхме. Сега. Ми... Можем да... влезем... Ай, толкова пак не било да умира. This is absurd! Do you honestly think I would turn my back on my country? I am not a traitor, damn it! Possibly. Huh? Това беха два хода ли? О, да. А тук е един. Гледай тук. И наблюдавай. Снайпера може да се качи горе. Ще е добре да е на пояса. Hostile spotted. That alien is unusually human in its appearance. They could be using it as an infiltration unit of some kind. I'd recommend capturing it for further analysis. Те са напълно гъвкави и приличат точно като на човешки хора. Тоест приличат точно като нас. Единствената им разлика е, че имат гущерови очи. Явно не са разбрали как да ги направят човешки и са ги направили гущерови. Къде са зад те пирални? Ама май не трябваше толкова да го... Не го оцели страхотно. И отмъсти си. Ай, забравя да ви кажа, те имат отрова, която могат да я хвърлят към нас. Или и също така, като ги убием, става един облак отрова. При който ако бъдем вътре в облака, се отравяме. И също така мога да я полет. Ето към някъде може да стане една отрова. Ама добре, че е решил да стреля, отколкото да поля отрова. Адал? You have no right to do this! I work for the people! On whose authority do you operate? Ти муквай и стой там, да не те гръмна аз. Жалко е, че не мога да... Ми... Яна... Залягай. Time to kick this sucker off. И го виждам. Да ми се дуи на покрива. Е, жарко ти е реши. От тука мисля няма... Не може да оцеля нищо, така че по-добре да се подвижи. И все още не виждам никой. Да видим за тъга, има ли нещо? Не. I will not speak to anyone until I'm given proper legal representation. Бързо скрий се там. Докато е чисто. Ти се прикрий тук.
няма никой. Ми... Наблюдайте се, спомня. А то он... нищо няма да направим. Само да опитам. Кенеди. Сега ще ти викам Гари. Гари. Застани. Не. Застани тук. А. И наблюдавай. Видяхме някакъв сектор там да се шмугва. Така че трябва да сме внимателни. Я видим снайпера, може да видим някой. Тук няма нищо. Това да... видя затъгала. Няма го? Това ма тревожи. В тази сграда няма никой. Мисля, че по-добре да се прикриеш там. Look sharp! Enemies rolling up! И ги виждам. Един сектоид, който бяга към спирката. Торн. Мисля, че е безопасно е тук да влезеш. И смел, чага се деца вратата. Strike one. You've got a wave of X-rays closing on your location. Eyes up. С един ход не можем да стигнем. Новака. Да влез. Няма никой наистина. Да наблюдам, може да покажат се пак. Докато при тебе имам малка ситуация с един сектоид. Я се прикрий тука. О, бил е въвна... Не! Казах. И разреши стената. А, добре, облака не е в него. Мисля, че няма нищо. Я първо да придвижа. Мубо. Мубо, застани тук, защото видяхме сектоид. Positive enemy contacts. О, ето го. Още един сектоид. Ready to engage. О, и се опита да нацеля за втори път, ама не успя. А, ето го и съм взема. Поне тия плазмени пистолети не правят толкова много демидж. Застани точно до него и му прасни чесана. Kill confirmed. Оливиш? За
тъгала. Taken care of. Малко е... Назаре трябва да... Бъди на бъдени. А, от тук... Можете стреля. X-ray neutralized. Enemy forces headed your way, Strike One. Get ready. Ама снайпера точно до него и ще му пръсни чесана. Как не го цели? Negative damage. Той е точно пред тебе. Нищо, имаш втори опит. Ау, как 46%? Опитай пак. Браво, и бях достатъчно далече да не ма засегне отравата. Тук няма никой. Няма никой или спирката по-точно. Ми ти тичи направо. Where are you taking me? I demand answers! В двойката, когато имаме екскорт мисии, буквално ще трябва да си екскортирам и моя отряд. Имам няколко хода да се екскортирам, иначе ще ги. Бори, че са пленени от извънземните. Светкачни рефлекси или... Не, светкачните рефлекси. Това е, когато противник е в... е в... наблюдение. Е задължително да пропусне в същия ход. Но, примерно, ако са повече извънземни, които стрелят към нея, реално циткачените рефлекси мисля, че спираха само един изстрел. Други, ако те оцели, те оцелва. О, освен по-хубавите... Това няма го знам, това е... Това е бонус повече с пистолети, не мерси. Това е, когато е по-нависоко, получава 10% ем и 10% защита, освен... освен хубави, че... Така... освен бонуса, който ти позволя да си по-нависоко, това са допълнителни бонуси за снайпера, което е... Чудесно, че има повече ейм. Но защита... Не чак толкова, защото той ще е далече. По-нататък. По-нататък ще може да стреля отдалече. Разкъсваща ракета или suppression? Ми губя 30% ейм. Като... Ма разкъсваща ракета. Прави 33... Излежди 4 търна. Е по-слаб противника. По-силна ракета от стандартната. Тук това пише отдолу. Еми... Избирам това. Харесвам се ракети. Имам и можем автопсия на тъна човек. Имам и нов войник, сапорт, сержант. We will be in touch, Commander. Okay. The new engineers arrived this morning, Commander. We're always glad to have more help down here. А, имам скопа, верно, че ще да постреля един за момента. Имах достатъчен пари.
чакаме. Incoming transmission. We are extremely impressed with the progress of the XCOM project thus far, Commander. Your recent results were beyond our expectations, and that is not a statement this council makes lightly. Така, накрая на всеки месец ще ни плащат пари, примерно месечната ни заплата е 75 за момента и получаваме двама учени и двама инженери. А до другото ми, че лончнахме един сателит, че всичко това тук е било успешно, ни дават оценка А, че сме се прицели в последния месец. Remember, we will be watching. Сектори да е готов. Какво научихме за него? Ами, самолетите ни да са по-точни, като направят това, като направят толкова то предмет. То е само за един път, така че няма да. Ми да отворим тънкия човек се. The tall one has up until this point been unofficially referred to as the thin man. Initial testing has revealed a concerted effort by the aliens to modify this specimen's genetic structure in such a way as to make it appear human. However, on closer inspection, they seem to have had some trouble concealing the eyes, which appear to be reptilian in nature. Ми, това, което разбрахме за тънкия човек от тази кът-сценка е, че тънкия човек, това, което казах, структурата му много напява тази на човешката, но обаче има човешки от такива змийски очи. Това е единствената му. Не, гущерови очи, обърках се. Това му е единствената разлика. The new engineers arrived this morning, Commander. We're always glad to have more help down here. We've still got some room to grow up here, but if we really want to expand our facilities, we're going to have to start excavating beneath the base. Unfortunately, the deeper we go, the more it's going to cost. Work crews are on their way to begin construction. I'll send word when the new facility is operational. Нещо, което е много важно, от него можем да правим термогенератори. Ама аз имах лоша късмет, че разбира се, когато решава да правя поредица, играта няма да е милостива с мен и ще ми даде една пара, където трябва да изкопая и да построя един термогенератор. По принцип може да са два или три, което ако се късметили, са тъй. Но явно тук ще трябва да правя нещата и време да приключим. From what little I've seen of their technology, това е края на третия епизод. The aliens were intent on conquering Earth.